Не на насилието над мъже е посланието към всички вас. Как е възможно да оставяме системата в този развит век да има ограничени права? Нека има равни права и за мама и тати. Аз заставам зад равни права на жените. Но защо да няма равни права и за майките и бащите? Преди 2 месеца основах фундация за споделено родителство, за да променим заедно системата. Кой застава за тази промяна? Кой иска да живее в едно развито общество? Кой иска да има свобода да живее? Един баща беше убит жестоко, защото искаше да бъде с детето си. Той плати живота си с кръвта си. Нека в негова памет променим закона и системата. Нека спрем поредните случаи на бащи изолирани от децата си. Нека дадем шанс на децата да бъдат с мама и тати. По-равно. Всяко дете заслужава любовта и на майката и на бащата. Няма мъже, няма жени. Има родители и те са равнопоставени. Всички страдат, когато една система не работи. Включете се в протеста в памет на един баща. Нека заедно променим закона в името и паметта на Пейо Пеев.